Здравейте, приятели! Вие сте с предаването за икономика и финанси Boom & Bust по телевизия и радио България ОНЕР. Аз съм Владимир Сиркаров. Темата в днешното издание на предаването ще е свързана с икономическите позитиви и негативи от използването на европейските фондове. Въпреки че темата е до болка коментирана в медийното пространство, рядко се навлиза в същността и функциите на този тип финансиране. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Темата за еврофондовете е особено актуална у нас. Как да усвояваме по-успешно свежите европейски пари? Какви са проблемите пред бизнеса и администрацията при работата с еврофондовете? Какво може и трябва да се промени? Това, разбира се, са само някои от въпросите, които днес ще повдигнем в шоуто за икономика и финанси Boom & Bust. Дали не е време сега с Влади да ви представим гостите, които сме поканили по тази толкова любопитна тема? Здравей, Влади. Здравей, Кузмане. Точно така. Започваме с гостите. Единият ни гост е господин Евгений Иванов, член на управителния съвет на Българската асоциация на консултантите по европейски програми. Господин Иванов има богата консултантска кариера, реален практически опит, а анализът му със сигурност ще хвърли светлина върху куп неясни въпроси. Другият наш гост е Николай Янев. Господин Янев е магистър по европейска интеграция, работил в дирекция политика във висшето образование в Министерство на образованието и науката, както и в междинното звено по приоритетни оси 3 и 4 на оперативна програма развитие на човешки ресурси. Към ден днешен отговаря за европейските програми в Риск Монитор, неправителствен институт за публични политики. Нашият редактор Вероника Денизова разговаря с министър Томислав Дончев. Между 2010 и 2011 година господин Дончев бе кмет на Габрово, а от март 2010 министър без портфел, отговорен за управлението на субсидиите от Европейския съюз в сегашното правителство. Влади, да започнем с едно кратко въвеждащо видео по темата, ако нямаш нищо против. Нямам абсолютно нищо против. Предложението ти се приема без възражение. На 1 януари 2007 година България стана пълноправен член на Европейския съюз. Членството предостави нови възможности за участие на български фирми, местни власти, неправителствени организации, университети, научни институти, училища и граждани в европейските програми. Участието в програмите изисква системни усилия и нова динамика, както от администрацията, така и от всички организации, които разработват и управляват проекти. Как обаче даден проект се заражда, развива, финансира и реализира? Началото на всеки проект започва с възникването на идеята. Независимо дали съответната компания е голяма или малка, винаги е добре да се проучи дали нейните идеи могат да се финансират по програми на Европейския съюз. Има няколко основни неща, които са важни на идейния етап. Такива са, например, необходимостта от внимателно проучване и точното осведомяване за изискванията на конкретната програма, по която сте избрали да кандидатствате, както и първоначалното разпределение на средствата. На ниво идея се прави и съставянето на бизнес-плана и бюджета като цяло. Правилният подход при бюджетирането на проекта е инвестицията да се оценява без да се има предвид евентуалната субсидия. Това е от съществена необходимост поради факта, че фирми, които са заложили абсолютно всичко за да спечелят финансиране и при най-малките трусове могат да се окажат в неблагоприятно финансово положение, което да е пагубно за тяхното съществуване. Ако бъде направено правилно планиране на бюджета, дори и субсидията да не бъде изплатена или плащането бъде забавено, инвеститорът няма да изпадне в финансов дисбаланс. Важното е да се знае, че финансовите институции в лицето на търговските банки и лизинговите компании винаги пресмятат ефективността на проекта по този начин. В случай, че проектът бъде реализиран съгласно изискванията и получи субсидия, това се приема като плюс, но не и като необходимо условие за одобрение на кредита. След като е ясна идеята на проекта и е конкретизирана програмата, по която ще се кандидатства, започва изготвянето на технологичните проекти, които са основният момент в целия проект. Ако се допусне грешка при технологичния проект, изпълнението му може да бъде поставено под много сериозен риск. Практиката сочи, че въпреки добрия технологичен проект, кандидатстващият, подадена европейска програма, не винаги бива одобрен. Това е така, защото това, което се оценява от специалистите, са не качествата на проекта, а проектното предложение. Затова е важно да се знаят елементите на проекта. Той се състои от технологичен проект, финансов анализ, описателна част. Последният елемент обхваща цялостната стратегия за проекта на юридическото лице и различните финансови показатели. Телевизията е България ОНЕР, предаването Boom & Bust. Кузмане, темата е доста интересна и доста важна, свързана особено с българската реалност и така много коментирания факт, че европарите едва ли нещо спасат българската икономика в тези тежки времена.
Да, като на панацея се гледа на европейските средства, като на една решение на всичките икономически проблеми на България, едва ли не. Въпросът е, със сигурност има доста ползи от европейските пари, от свежите пари, които могат да бъдат влети в българската икономика, но някои анализатори твърдят, че има и вреди. Каква е ролята на европейските средства, на европейските фондове за българската икономика? Вече минаваме в студиото с нашите гости. Толкова ли е важна тя? Какви са ползите и всъщност има ли вреди? Здравейте! Определено наличието на европейски фондове в момент, когато няма инвестиции от изключително значение. Ще дам само един пример. Брутният вътрешен продукт на България за 2010-2011 не е много по-различен, е около 36 милиарда евро. Европейските фондове, които са налични за България през програмния период 2007-2013, са в размер около 11,4 милиарда евро. Това означава, че тези средства, които до момента не са използвани в оптимална степен, означава много сериозен принос към развитието на брутния вътрешен продукт. Разбира се, европейските средства не са единствения начин, по който може да се финансира икономиката. Тук влизат и външните инвестиции, местните инвестиции, много са факторите. Въпросът е, че когато няма свежи пари или когато тези пари са в банките, е необходим начин, по който те бъдат извадени, съответно да се допринесе за растежа на брутния вътрешен продукт, което пък означава повече пари в джобовете на хората. А може би да започнем още от самото начало. Какво фактически представляват европейските фондове? Защото много хора чуват в медийното пространство, непрекъснато слушат за тези европроекти, но като цяло не си дават сметка в дълбочина какво представлява едно такова подобно финансиране. Едно лекачко уточнение само за нашите зрители и слушатели. Понятията като на управляващ орган, договарящ орган, само да ги уточним, тъй като вероятно ще стане дума в последствие за това и е хубаво хората да имат тези понятия. Ами, добър ден и от мен. Първо на въпроса какво представляват европейските средства. Всъщност това са средствата от 7-годишните програмни бюджети на Европейския съюз, с който се финансират различни политики, насочени към постигане на някакви цели. Тези цели са записани в оперативните програми. Оперативните програми са големите стратегически документи, по които става изразходването и управлението на тези средства на национално ниво. В България оперативните програми се управляват от така наречените управляващи органи, които работят в тясна връзка с междинните звена. В случая с оперативна програма развитие на човешките ресурси, управляващ орган е Министерство на труда и социалната политика, което отговаря за цялостния процес, стратегическото ръководство на изпълнението на тази програма. И то работи с помощта на Министерство на образованието и науката, което отговаря за приоритетните оси, свързани с образование, изследване, квалификации. И от друга страна с Агенция по заетостта и Агенция за социално подпомагане. Това е един пример. Mm-hmm. По подобен начин е организирана работата и в другите оперативни програми. Да. Позитивите и негативите, или по-скоро ние говорихме до сега, се споменаха само позитивите. Вие да допълните нещо и разбира се, има ли негативен ефект от така, толкова сериозното насочване към европейските програми и европейските пари като цяло? Тезата, че има вреда, за мен е голямо предизвикателство. Аз съм си позволял да се съмнявам в ползите и много мои колеги са се съмнявали в това дали европейските пари са реално полезни. Mm-hmm. Никога не се бях замислил за вредите. Може би това, което вие споменахте, това очакване за спасението, за месията, което до някъде сваля отговорността от самите нас. Нали? Ние чакаме нещо да се случи с външно финансиране, с външна намеса. Това може би е някаква вреда. Във всеки случай, възможността за бизнеса да кандидатства за свежи пари, за бизнеса и не само за него, е една несъмнена полза. Господин Иванов, тъй като се коментира от анализаторите, хората, които познават проблемите, пък и от самите бенефициенти, че има твърде много регулации, твърде много правила. Едва ли не бизнеса се фокусира да спази условията, които са поставени и от Европейската комисия и цялата тази нормативна рамка, която е натрупана, а не върху бизнес идеята си. Едва ли не много хора казват, не си струва усилието, защото ние губим толкова много енергия, че в крайна сметка няма смисъл. Така е, още повече, че за някои от програмите, например, програмата за развитие на човешките ресурси,
административният разход за управление на един малък проект е толкова голям, че фирмите не намират смисъл да кандидатстват. Ще дам един пример. Ако за обучение на един човек по тази програма се дават 900 лева, ако имаш 5 души, които искаш да обучиш, ти можеш да получиш примерно 4500 лева. Административният разход за управление на един такъв проект за 12 месеца, колкото е период на неговото изпълнение, е двукратно по-висок. Следователно, някои от програмите, въпреки че дават възможности, реално нямат смисъл за бизнеса, тъй като вместо да се занимават с това, което те нормално трябва да правят своята работа, те трябва да администрират проект. Освен това, спазването на всички правила, разбира се, от изключително значение, тъй като това е бюджет на Европейския съюз, съответно ние трябва да докажем, че го управляваме качествено. Въпросът е, че следва да се промени философията на управляващите органи и тъй наречените междинни звена. Те трябва да помагат на бенефициентите да харчат парите както трябва, а не обратното да се опитат да ги хванат къде са направили грешка. Тоест, философията трябва да е нека да помогнем на бизнеса и не само на бизнеса, на всички бенефициенти, вместо да създаваме излишни пречки тези пари да не бъдат усвоявани, тъй като всички се борим за едно и също нещо, а именно тези пари да влязат в българската икономика и съответно да се повиши брутния вътрешен продукт. Отново обръщам внимание, това е единственият индикатор, по който може да се съди дали тези пари имат някакъв реален смисъл за българската икономика. Но примера ви наистина е, така да се каже, стряскащ, че административните разходи са два пъти повече от ползите, примерно. А това наистина звучи абсолютно без никаква икономическа логика и би трябвало да се вземат ясни категорични мерки в тази насока. Трудно е, специално говоряки за програмата за развитие на човешките ресурси, това е трудно да се случи. Оперативна програма конкурентоспособност, например, и програмата за развитие на селските райони, пък са тези, където административните разходи са сравнително по-ниски, тъй като там можеш да закупуваш машини и оборудване на голяма стойност. Ако кандидатстваш за проект на стойност 1 милион, административният ти разход съответно е 5% от тази сума. Въпросът обаче там е друг, че фирмите, които следва да изпълняват проектите, им липсва финансирането или достъп до свободни ресурси, които да вложат в изпълнението на проектите. Тъй като схемата на разплащане по тези проекти е следната. Ти получаваш авансово плащане, например в размер на 20%. След това започваш да изпълняваш проекта, трябва да вкараш свои собствени пари, които са както парите за безвъзмездната помощ, така и твоето финансово участие. След като платиш тези пари, ти трябва да изчакаш 2 или 3 месеца те да ти бъдат възстановени и отново трябва да работиш със собствен ресурс, докато стигнеш до края на изпълнението на проекта. Ако говорим за стартиращи иновативни предприятия, каквито грантови схеми има по програмата за развитие на конкурентоспособността, там кандидатстват фирми, които имат под 3 години опит с проекти за около 200 000 евро. Няма как фирма, която е създадена преди 2 или 3 месеца, тъй като такива са изискванията на програмата, до една година от момента на кандидатстването, няма как тези предприятия, например, да извадят подобни ресурси, тъй като те нямат дейност, съответно нямат приходи. И съответно тия проекти отново са много рискови от гледна точка на възможността за тяхното изпълнение. В обобщение искам да кажа, че има възможности, да, само че онова, което администрацията трябва да направи, е да помогне реално тия пари да влязат в икономиката, а не да има възможност, а ние да не може да се възползваме от нея. Много се радвам, че споменавате администрацията. Може би точно тук е логическият момент да пуснем интервюто, което нашият редактор Вероника Денизова взе от министъра без портфел, господин Томислав Дончев. Нека видим какво ще каже той. Каква е ролята на еврофондовете за българската икономика? Някои разчитат особено много на европейските пари. Ролята на европейските фондове е ключова. Това е в период на криза абсолютно безалтернативен финансов ресурс. Вредно е да се обележи, че благодарение на средствата от Европейския съюз се правят една голяма част от инвестициите в публична инфраструктура в страната, със сигурност над 50%. Благодарение на европейските пари се правят и реформи в ключови сфери, най-вече в социалната сфера. Това е безспорен факт. Разбира се, не е без значение, че когато говорим за дял от публичните разходи, те имат 16%, почти 16% дял, което е значим показател. Но е нереалистично в същото време да се очаква европейските фондове да заменят всички останали източници на инвестиции, най-вече частните инвестиции. Да, тяхната роля е да генерират растеж, да модернизират страната, но те не могат
да заменят изцяло инвестициите в реалната икономика. Какви са целите за 2012 година? Амбициозни. Целите за 2012 година предполагат да приключим годината с не по-малко от 90% от средствата като договорени и практически да имаме резултат близък до удвояване на всичко, което сме постигнали в периода 2007 до края на 2011 година. Тоест, аз очаквам да бъдат разплатени реално, физически, не по-малко от 3 милиарда лева. Доволен ли сте от темпото, с което администрацията и бизнеса се усъвършенстват в работата с европейските пари и какви са стъпките за подобряване на ефективността? Моята работа съм винаги недоволен. Ръст определено има и в публичните администрации, които отговарят за разпределение на средствата. Факт е, че наблюдаваме по-добри умения, повече акуратност, повече реализъм от страна на бенефициентите, които кандидатстват за финансиране. Ръст има, необходими са още усилия. Разбира се, репликата, всички могат да се усъвършенстват свободно, това се е техен ангажимент, ни върши работа, затова инвестираме допълнителни усилия, всички да бъдат информирани на време, да знаят кое може и кое не може. Също така инвестираме не само усилия и средства в обучаването на цели категории бенефициенти, като тук особен акцент са местните власти. Задоволителни ли са текущите резултати по сравнително новите програми човешки ресурси и регионално развитие? Тези програми са точно толкова нови, колкото са всички останали, защото всички оперативни програми започват работа през 2007 година. Всичките 7 оперативни програми. Регионално развитие е добре работеща програма, въпреки някои трудности. Тя може да се похвали с добри резултати, плащания близо до средните и договаряния над средните. Това е основният ресурс за инвестиции в образователна, културна, социална инфраструктура на голяма част от българските общини. Човешки ресурси са необходими още усилия, свързани с подобряване на темпа на плащания, доколкото при тях плащанията са под средното ниво. Това обаче е програма, която има огромно значение, особено по време на криза. Както споменах и в началото, благодарение на тази програма се правят редица реформи в социалната сфера, т.е. финансират се не само рутинни дейности, но реално де-факто се провежда реформа. Благодарение на тази програма се осъществява на перманентна инвестиция в подобряване на професионалната квалификация на безработни лица или на работещи, което също по време на криза е изключително важно. Можем ли да кажем кои са общините шампиони в усвояването и използването на европейските средства? Ситуацията в местните власти е разнолика. Ние имаме общини с впечатляващи резултати. Тези общини имат и впечатляващ капацитет. Някои от тях имат възможността да управляват повече средства от тези, които се управляват от някои министерства. Съжаление, имаме общини, които имат по един или по два проекта и плащанията, реалните плащания, които са направили, са съвсем нищожни. Което е несправедливо, защото гражданите на едната и на другата община, едните с нищо не са виновни, че съответната администрация не е успяла да привлече подобно европейско финансиране. Въпреки, че класацията е относителна, редно е да се споменат Столична община с договори над половин милиард и с над 50 милиона разплатени. Редно е да се спомене община Бургас с над 200 милиона договори. Редно е да се споменат община Габрово, община Враца с наистина големи обеми над 150 милиона договорени средства, община Габрово е с 36 милиона плащания. Въпреки, че класацията е относителна, това са общините с най-добри показатели. Доста интересни коментари от господин министъра. Той насочи темата към общините. Аз предлагам малко по-късничко да поговорим за нея, Влади. Любопитно е, че доста добре сме по отношение на договарянето, обаче сякаш не чак толкова по усвояването и реално изплащането на парите. Да, то може би в определена степен това е нормално. Въпросът е каква е разликата, каква е ножицата между
между тези две понятия. И разбира се, мен лично ми направи впечатление, че целите за 2012 година са доста амбициозни, поне доколкото чух, удвояване на резултатите от 2040, не от миналата година, а от 2007 до 2011 година. Сега може би, не може би, ще се пренесем в студиото с въпрос, свързан с това, 2012 толкова ли оптимистично и вие като експерти я виждате, защото ако е така, наистина, разбира се, ще е добре за, като цяло за икономиката. Аз мога само да пожелая това, което министър Дончев заяви, да се сбъдне. На официалната страница на управлението на европейските фондове в България е публикувана информация за това с какви темпове върви договарянето и реалното изплащане на средства. И това, което видях, не ме кара да бъда толкова оптимистичен. От друга страна, то е нормално за една нова страна като България, която за първи път се сблъсква с сложностите и предизвикателствата на подобно управление. Точно това ще да попитам аз. Ако всички говорят за това, че България трудно усвоява парите, че има проблем с административния капацитет и прочие, но ако направим един паралел с всички страни, които са влезли под някаква форма в Европейския съюз от самото начало, примерно Гърция, Испания 80-те години или сега Централноевропейските държави 2004-та, не им ли било трудно и на тях в началото? На всички е било трудно. Факт е обаче, че в началото правилата за управление на еврофондовете са били малко по-различни. Период 2007-2013 е драматично различен и като структура на фондовете, така че този програмен период, новия 2007-2013, е различен за всички държави, тъй като се укрупняват целите на европейската кохезионна политика, преместват се едни фондове другаде, т.е. за всички е ново. Факт е обаче, че тъй наречените стари държави, членки на Европейския съюз, имат действително по-добре развит капацитет и пак там друго нещо е важно, те искат да дават пари. В България страхът от даване на пари, за да не понесем финансови корекции или да не ни удари Европейския съюз, е много голям. Ако успеем малко да се отпуснем и да кажем, нека да управляваме проектите, а не да търсим възможностите те да не се случат, вярвам, че тогава нещата ще вървят много по-бързо. По отношение на общините, само да кажа нещо, това, че една община има сключен договор за 150 милиона лева, е огромен проблем. Защото ако приеме, че общинския бюджет на една средно голяма община е около 50-100 милиона лева, това означава, че те трябва да разполагат с такъв ресурс, да могат да го платят, след което да изчакат известен период от време да го получат обратно. И това винаги създава риск за откъде могат да намерят ресурс общините или просто се отказват от проектите, ако не го няма? Те трябва да ги изпълнят така или иначе. Въпросът е, че не всички общини имат такъв огромен ресурс, който да вкарат в изпълнението на проекти. Бюджета на София над 1 милиард лева. Хайде да приемем, че могат да се намерят средства да се инвестират в сравнително по-малки проекти. Обаче за една община Враца с 150 милиона лева проект за водния цикъл, откъде те ще намерят тези пари, е въпроса, за да изпълнят подобен проект. Може би тук е хубаво да уточним до каква степен при изпълняването на проектите държавата, било то централната, било то от местната администрация, е задължена да финансира проектите. Тя финансира проектите само ако общините ги платят. Тоест, общината или фирмата, без значение, бенефициента получава част от парите авансово. След това той започва да плаща както безвъзмездната помощ, така и своето собствено участие. Дори да е 100% гранта, както е при общините, те трябва да разполагат с 100 милиона лева оборотен ресурс, който да вкарат в изпълнението на проекта. След това тия разходи, които бъдат извършени, трябва да бъдат верифицирани, да бъдат одобрени. Тогава управляващият орган възстановява средствата и отново тия пари се завъртат. Тоест, необходимо е мостово кредитиране, сериозен кредитен ресурс тези пари да бъдат изпълнени. И тия 3 милиарда лева, които бяха казани, че ще бъдат усвоени до края на годината, те трябва да дойдат от вътрешната икономика. Тоест или общините, или бенефициентите, или неправителствените организации, всички потенциални видове бенефициенти, трябва да извадят от някъде тия пари, да ги платят, след това да изчакат те да им бъдат възстановени от държавния бюджет чрез европейските фондове. И тук е риск, защото ако до сега, до 2011 края, ние не сме успели да ги извадим тия пари, а в България в момента е действително в микроикономическа криза, а на макро ниво сме стабилни, но откъде всички тия потенциални бенефициенти ще извадят тези пари, след като трудно могат да разчитат на банково финансиране, особено за малките и средни предприятия, които няма какво да заложат. Сега в момента се подготвя новия програмен период, 2014-2020. Как се случват нещата в момента? Може да се каже, че неправителствените организации, консултантите, техните мнения са взети в предвид и опита наистина научен от предходния програмен период, господин? Аз нямам наблюдения
по това какво се случва в момента, как се програмират новите програми, какво прави държавата. Вероятно течат някакви процеси, имам неофициална информация за това, но не съм видял и нещо публично достъпно в интернет, което да кани експерти, да представя някакви проекти за публичен дебат, дори дебат онлайн. Не съм видял и по телевизията да се случва подобна дискусия за това какви да бъдат приоритетите на България, какво може да се промени, къде са рисковете. Например, риска, за който преди малко чухме, да направиш разходи и да бъдеш отложен във времето до момента, когато те ти бъдат възстановени. Това е риск за всеки бенефициент. Да, публична тайна е за големите забавяния в сроковете. Да. А на какво се дължат големите забавяния? Знаем, че примерно в конкурентна способност има сериозни забавяния. Много проекти или има малко административен капацитет ли има в тези говорим програми? Говорим за годишни забавяния. Да. В конкурентна способност има примерно 1500 подписани договора. Това означава, че тези всички договори трябва да се администрират от една администрация, която е 50-100 души. И всички тия проекти трябва да бъдат наблюдавани внимателно, защото когато администрацията каже да, проектът е изпълнен достатъчно добре, тя подписва и след това има възможност да се окаже, след като бъде аудитиран от Европейския съюз, че има някъде проблем. И необходимостта от този постоянен мониторинг и контрол на тия 1500 дори повече договори създава огромни забавяния. След това забавянията в плащанията, защото ти трябва да отидеш на място да провериш е ли изпълнен проекта както трябва, процедурите проведени ли са както трябва, трябва ли да бъдат нанасени финансови корекции, добре ли всичко. И в резултат на което програмите, които имат множество бенефициенти, те вървят бавно. Това са три програми. Развитие на човешките ресурси, конкурентна способност и програмата за развитие на селските райони. Там, където има множество бенефициенти и трябва да има множество проектни менеджери от страна на администрацията. Другите програми, транспорт, например, там има 5 проекта, всеки един по 200-300 милиона, нали, там сравнително лесно ще бъдат усвоени средствата. Околна среда е друга проблематична програма, тъй като там основните бенефициенти са общините. И говорихме за това, че общините трудно могат точно в настоящия момент, когато имат затруднения в местни данъци и такси и попълването на собствените бюджети, да извадят тия пари, да ги вкарат в проектите по околна среда, след това да им бъдат възстановени. Така че проектите, където има множество бенефициенти или общините имат големи финансирания, те са проблемни. И тук трябва да бъде насочена и работата на администрацията в търсенето на решение. Как може да бъде намален рискът на бенефициентите и да се ускори изпълнението на програмите. Доста силно застъпен образователен елемент има нашето предаване. Лично аз научавам много интересни неща, които доста ме вълнуват. Надявам се и зрителите да така. Една кратка пауза за реклами, след което продължаваме разговор в студиото.